нова мярка ще поощрява земеделските стопани да застраховат продукцията си срещу ефектите от неблагоприятни климатични събития и болести по животните в общата селскостопанска политика за периода 2023-2027 година. Целта на мярката за застраховане на селскостопанска продукция е решаването на проблема с управлението на риска посредством съфинансиране с безвъзмездни средства на част от застрахователните премии. Това стана ясно по време на видеоконферентно заседание на тематичната работна група. От Асоциацията на малинопроизводителите и ягодоплодните приветстват новата мярка за застраховане. Както аз, така и колегите, председатели на другите асоциации, сме добавили няколко искания. Те се отнасят както към самите застрахователи, така и към Държавен фонд земеделие, защото той всъщност изплаща част от застрахователната премия. Предложенията на бранша са в няколко направления. До сега за всички застраховки, независимо от културите, имаше един таван, който е от 500 лева, което за колегите от растениевъдството са добре или в по-голяма степен добре, защото това значи, че се застрахова на загуба на продукция в рамките на 500 лева от декар. Докато при овощните култури и особено при ягодоплодните, при нас културата на декар има цена в рамките на 1500-2000 лева. Нали, ако се има предвид, че това могат да са ягоди или малини, или примерно кайси в големи обеми. И по тази причина предложихме две неща, или за всяка култура по-отделно да се дигне тавана на застраховките, или да се използват пак утвърдените от Държавен фонд земеделия, така нареченото СПО, което е стандартен производствен обем, който е утвърден, разписан от години, и това да бъде стандарт и за страхователите, или този стандарт, стандартен производствен обем, да бъде даден от Държавен фонд земеделия на застрахователните фирми и те да го имат в предвид в разчетите си, когато се правят предложенията за застраховки. Друго предложение на бранша се отнася за сроковете на застраховане. След 20 април влизат в сила застраховките за слани. Тази дата за нас е доста, така бих казал, късна. Ако има възможност, това да бъде поне 15 април, защото гледаме, че много от застрахователните кампании гледат да изтеглят срока с тенденцията или намеренията да минимизират риска за тях си, а риска за нас си остава. И третия много важен елемент е, че когато се правят оглед на щетите, не се взимат под внимание вторичните щети, които се нанасят било от градушка или от проливен дъжд, но най-вече от градушките. Това най-вече важи, когато имаме градушка с по-малки размери, примерно с грахово зърно или по-малки. Тогава особено по плодовете остават едни такива наранявания, които силно влошават продукцията и я правят почти негодна за продажба в вида, в който са стандартите за качество. И застрахователите в много случаи казват, ами да, те примерно прасковите, ябълките или кайсите са ви на дървото, не са унищожени и не са на земята, но тъй като те са начукани, имат незадоволителен търговски вид, над 80-90% от тези плодове, които са начукани от градушката и са останали на дървото, те в последствие загиват. И затова тези вторични щети, които се развиват по-късно и загиват тези плодове, дали на дървото от допълнителни болести, които са предизвикани от повреда на повърхностния слой на плодовете, или от това, че от някакво качество те се превръщат в плод с, бих казал, трето или четвърто качество. Там застрахователните фирми към момента не приемат това защита. Приемат защита само падналите плодове, които са на земята и са унищожени.
Като паралел можем да направим, примерно, когато на една кола има ударен калник и не е унищожен на 100%, на него ремонта или щетата се поема с някакъв процент. Докато, примерно, в дадения случай с застраховките за земеделска култура, на дървото може да има 1000 плода, които да са повредени, но се считат за щета само тези, които са на земята и вече са на 100% унищожени. Производителите смятат, че тук важна роля играе фонд Земеделие. Като той определя критериите към застрахователните компании и ако може тези критерии да се изчистят и да се завиши горната граница по култури, естествено, това ще даде една много по-голяма сигурност на земеделските производители, че имайки 1500-2000 лева продукция на полето, те ще бъдат застраховани в пълния им размер, а не до рамките на 500 лева. Това бяха нашите нови предложения и смятаме, че ако те бъдат взети под внимание, ще бъде една много добра така симбиоза и съвместна работа в тристранните отношения между земеделските производители, застрахователните компании и Държавен фонд Земеделие. Божидар Петков отправи препоръка както към земеделските производители, така и към самите застрахователни компании. Примерно за автомобилите, за да направят по-добра и по-висока застраховка, автомобила да има примерно аларма или да има системи за против крадците. В същото време, когато се изисква да имаме по-добра застраховка срещу слани, например, ако застрахователните компании искат да бъдат показани някакви мерки, които са предприети от земеделските производители, че те вече са положили някакви усилия минимално да се защитат градините от слани, те тогава могат спокойно да им предложат една по-висока застрахователна премия, например, защото така се минимизира риска. Говоря в случая и за самите застрахователни компании. Вече има достатъчно препарати и възможности на пазара, които минимизират риска от слани. И ако даден земеделски производител каже, аз искам да се застраховам за повреди от слана, но аз имам това и това направено като инвестиция или като мерки против сланите, тогава смятам, че на такъв производител ще се гледа с друго око. И застрахователната премия може да бъде много по-различна, защото самия производител е взимал мерки да минимизира риска от слани. Така че във всяко едно отношение, или пък там, където примерно има мрежи срещу градушки, там също застрахователната премия може да бъде различна, защото имахме случаи на колеги, които казват, два пъти валя градушка на едно и също място, скъсаха се мрежите и пак имах повреди, но това е една супер екстремна ситуация. Така че смятам, че в тази насока застрахователите могат да вземат внимание инициативата и инвестициите на самите земеделски производители, какво те са направили да минимизират риска и така пък те могат да ги възнаградят с едно увеличаване на застрахователната премия. Това е мое мнение и така го правят навсякъде, както примера с автомобилите. Към момента застраховки се правят основно срещу слани, градушки, проливни дъждове и наводнения.